Здравейте, сега ще ви покажа един сървър. Busco PvP Master се казва. Това е спауна. Ето го спауна. Тук са ларпове. Това е рулес. Ето го рулеса. Това е портал за оцеляване. Сега ще кажем ето го, това е, тук може да оцелявате. Аз съм Game Mode. Ето, тук може да оцелявате. Какво друго да ви покажа? Ще ви покажа един ларп, че го забравих сега как се... Гестон какво пише. Ето този ларп. Ето го. Owner, The Big Boss. Това е Гастон Крафтеро с купей хакера 291. Пишете му, ако имате някакви проблеми. Този е Game Mode. Лъпа Томи. Ето мен, аз също съм Game Mode. И имам аз за модератор, админ, модератор, Колнер е Синпс АСК, Колнер е Мега също и мисля, това е екипа. И какво друго да ви покажа? Бай-бай, нямам друго да показвам.